Пътека на времето. Между бронза на времето и мелницата на бъдещето. Какринско ханче. Национален туристически обект. Какринското ханче е едно от най-известните места, свързани с революционната дейност на апостола на свободата Васил Левски. Мястото, което му е дало последен подслон, преди да бъде заловен от турските заптиета призори на 27 декември 1872 година. В него са се провеждали заседанията на местния революционен комитет. След залавянето на Левски, ханчето е изоставено, като в края на 19 век пожар го доунищожава и остават само основите му. На 26 декември 1901 година родолюбиви ловчанли и какриненци поставят паметна плоча на мястото, където е бил заловен безсмъртният син на България през 1924 година. По инициатива на местни родолюбци е основан граждански комитет Васил Левски. Неговата цел е възстановяването на ханчето с дарения. С много упоритост и енергия от страна на членовете на комитета са събрани средства. Постройката е завършена в края на 1926 година, но събирателната дейност на експонати продължава и на 10 май 1931 година. Музеят е открит тържествено. Други забележителности на селото са църквата Успение Богородично, построена през 1884 година, паметник на културата от 1974 година и Народното читалище Васил Левски 1924 година с почти 100 годишна история. Районът е карстов със скални комплекси, които са място за редки видове птици и прилепи. Това беше шестата спирка от маршрута Пътека на времето, между бронза на времето и мелницата на бъдещето. Вашата следваща спирка е приятно ми е да се запознаем. Аз съм Старата мелница. Посетете сайта на Сдружение Деветашко плато, за да научите повече за другите маршрути и предизвикайте себе си, като ги обходите.